Здравейте! Казвам се Симеон и уча журналистика. Защо съм облечен така ли? Сега ще ви разкажа. От най-ранна детска възраст вкъщи ми повтаряха едно единствено нещо. Превърни си хобито в професия. Превърни си хобито в професия. Превърни си хобито в професия. Да, на всички ви стана ясно, че трябваше да си намеря хобби. Гледайки ММА, установих, че спорта ме привлича адски много с играци на земя. Затова реших да проуча по-подробно нещата. Така се запознах с джуджитсу, това обяснява и дрехата, с която бях в началото. Тренировките доведоха ситуации като тази и тази. И да, това с черното съм аз. Така разбрах за този човек, Джо Роган. Освен известен комик, той е най-обичният коментатор в ММА средите. Затова и работи в UFC, най-голямата организация. Почти веднага реших да тръгна по неговия път. Тогава осъзнах, че аз искам да се занимавам с това. Трябваше само да разбера как. Затова след кратко проучване намерих журналистиката. Я имена, следвайки мечтите си, преследвайки целите си.